Здравейте, скъпи колеги! Днес сме на гости при Силвия Важарова. Провокирана е една тема в групата само за козметици и PMU гримьори за имплантиране на бял пигмент. Затова днес сме на гости на Силвето. Здравей, Силве! Здравейте на всички! За да разискваме темата. Силве, разкажи ни, белият пигмент инструмент или бомба с закъснител е? Белият пигмент всъщност само бял пигмент не се имплантира, това са така наречените скин коректори, които са с бежов цвят и служат за камуфлаж на белези. И преди много години се използваха за камуфлаж на вежди. Смятам, че това трябва да остане тотално в миналото, тъй като през 2026 година имплантиране на скин коректор, т.е. камуфлиране на вежди с скин коректор, мисля, че е недопустимо. Мога да обясня защо. Чудесно. Тези коректори са на основата на титаниев диоксид. Титаниев диоксид е белия пигмент в нашите пигменти. Той е най-устойчивият цвят, всъщност не чезне само в времето от кожата, с лазер не може да се премахва, тъй като при премахването цвета се изменя и отива в зелено или тъмно сиво и кафяво. Веднъж имплантиран в кожата по този начин, той никога не изчезва и много сложно се премахва. Вариантът тук е само ремувър и наистина нещата са изключително зле. Заставам на 100% за това нещо и ако някой може да ми покаже имплантиран такъв пигмент, скин коректор в вежди, т.е. камуфлирани вежди, как изглежда след години и да покаже, че изглежда добре, просто ще си скъсам всички възможни дипломи, които имам. Здравейте! Има ли случаи, когато белия пигмент или имплантирането на такъв камуфлаж налага такива случаи? Примерно такива белези, които трябва да се покрият, да се маскират, както примерно витилиго. Да, това е съвсем различен вече подход и тези камуфлажни коректори на този етап се ползват именно за това нещо, за покриване на белези, за изравняване или в много сложни казуси, когато не работят лазери, не работят ремувъри, няма какво да се направи, това са тотално съсипани кожи. В този случай се работи с камуфлажи. Но когато имаме вариант да премахнем стари вежди особено или устни и имаме толкова налични методи в момента да имплантираме пигмент на основата на титаниев диоксид е тотално кощунство според мен и съсипване на човешкото лице. Аз имам тук, последно успях да намеря 2 снимки, при които са маскирани такива по този начин вежди. Едната е 6 месеца след маскирането, другата е, мисля, че година. И какво им казват в този случай артистите? Дайте да пробваме, да видим дали по този начин няма да бъде окей. И след което им казват, не, отидете да го изчистите. Само, че явно много хора не знаят, че това не се чисти изобщо лесно. Нали? Те си представят, че идват, прави се един лазер от тук и всичко е окей. Само, че при титаниев диоксид лазер не се прави. Нещата стават наистина изключително сложни, само единствено ремувър, много малко лазери работят, нали, определен пик лазери, ако обърнал на зелено, но пак става изключително сложно за премахване. Добре, в много пигменти има титан диоксид. Каква е разликата в това да работим с допълнително да го вкарваме и когато е в формула, както са примерно пигментите за вежди или за устни? Наистина много резонен въпрос, защото в всички пигменти почти за устни има титаниев диоксид. В една част от пигментите за вежди има титаниев диоксид. Сега, титаниевия диоксид има доста различни формули и много зависи каква формула на титаниев диоксид е използван. Най-просто да го обясня за нашата аудитория. Има титаниев диоксид, който е изключително едър, той стои като пясък и това даже се вижда в пигментите. Този титаниев диоксид никога не заздравява добре. Има и такъв, който е доста фин, като брашно, много добре се прелива и там винаги изглежда добре нещата. Но
пак отварям скоба. В пигментите за вежди, когато имаме голямо количество титаниев диоксид, при премахването също е проблем. Защото ние премахваме първо тъмния цвят, след което отдолу излиза оранжево-червено и когато имаме и в пигмента много титаниев диоксид, минаваме ние с насадката за да премахнем оранжевото, оттам пигмента се обръща в зелено и премахването вече оттам нататък става много сложно. Освен това, при пигментите за устни също, ако имаме голямо количество титаниев диоксид, получаваме така наречения пластелинов ефект. И аз имам подготвена такава снимка как изглеждат устни след 15 години. При пигмент, който е бил с голямо количество титаниев диоксид, остава единствено и само той. Сега, пигментите от ново поколение, тези качествените пигменти, в тях титаниевият диоксид е свързан с другите цветове по такъв начин, че когато тръгват те да излизат от кожата, излиза и титаниевия диоксид. Това е въпрос на технология, нали, въпрос на формула на новите пигменти и така че по този начин всъщност става по-безопасен титаниевия диоксид. Не мога да кажа, че той е изключително лош като цяло, защото той ни помага цвета да изглежда по-ярък, по-лесно се имплантира пигмента, по-устойчив е и освен това предпазва от UV лъчите, нали, по-бавно избелява благодарение на титаниевия диоксид, но при всички положения аз лично гледам неговата концентрация в пигмента да бъде възможно по-минимална. Пак се връщам на скин коректорите, там е основно титаниев диоксид, което е различно. И той запълва междуклетъчното пространство. Там вече, когато имаме, примерно, ни вежди плътни и пълни с титаниев диоксид, там повече пигмент никакъв не може да се имплантира. То няма място. Какъв ни е подходът в такъв случай? Единственият подход е само ремувър. Но вече от тук нататък основният въпрос на клиентите е колко процедури ще трябват. Когато им обясня и разберат всъщност от тук нататък какво се случва и какво се е случило до момента, не може да каже никой колко процедури ще трябват. Става изключително бавно този процес. Между процедурите има отстояние. Пазиме кожата непрекъснато, защото се стремим да имаме максимално здрава кожа, защото ако кожата се сипа, повече нищо не може да направим отгоре. И нещата се усложняват изключително много.